скъпи клиенти, представям ви едно бижу Toyota тон и половина, напълно рециклиран, 4 плътни гуми, супер еластик, оригинална седялка, величен изравнител, височина на повдигане 4 метра. Ето го, вилици 1,20, дълги вилици. Ето ти изравнителя. Много хубава машинка, много запазена. В момента двигателя работи. Няма пушици, няма вибрации. На цена 15 000 лева са включено ДДС. Ето е Toyota-ката. Имате и безплатен транспорт за цялата страна.